Коледната елха трябва да носи радост. Поне така си мислех. Но в нощта, след като я украсих, се събудих с усещането, че в къщата има още някой. И че празникът вече е приключил. Зимата тази година в малкото родопско селце, в което живеехме, беше по-тежко от предходните. Снегът затрупа пътищата, студът не отстъпваше със седмици, а къщите стояха притихнали, сякаш самата планина ги подтискаше. В дома на дядо ми Ковачев тишината беше дори по-дълбока. Баба ми Цона почина внезапно, броени дни преди Коледа, и след погребението къщата остана пълна с вещи, но празна откъм живот. Разчиствахме килера, когато дъщеря ми Мария извади нещо от един стар прашен кашон. Фигурка, дървена, грубо издялана, с непропорционално дълги крайници. Ръцете и краката й бяха тънки и криви, сякаш не бяха направени за ходене, а за пълзене. Лицето обаче беше гладко, без уста. На мястото на очите заеха две черни кухини, дълбоки и матови, като дупки, пробити в гнило дърво. Под тях имаше две тъмночервени ивици. Не можех да кажа дали са боя или засъхнала кръв. "Тате, виж, коледния дядо!" засмя се Мария. Опитах се да звуча спокойно, макар че още в този миг нещо в мен се сви. "Стара играчка е", казах. "Сигурно е била на баба ти." Но не можех да си представя кой би си играл с подобно нещо. Въпреки това, водени от мисълта, че е останала от баба Цона, я сложихме на върха на елхата. Това беше първата ми грешка. Сънят ми тази нощ беше накъсан и неспокоен. Сънувах, че ставам за вода и минавам покрай елхата. И че не съм сам. Фигурката бавно обърна глава към мен, без звук, без усилие. В черните кухини на ушите й проблесна нещо важно, сякаш не бяха празни. Събудих се рязко с усещането, че някой ме наблюдава. В стаята обаче бяхме само аз и жена ми, която спеше. Чуваше се само вятърът навън. На сутринта под елхата открих дребни дървени стърготини, светли, пресни, като от току-що издялкано дърво. Кучето ни Балкан стоеше настрана и отказваше да се доближи. Вечерта Мария взе фигурката да си поиграе, но я изпусна. Тя се търкулна под елхата. Балкан се приближи, подуши я и изкимтя, отстъпвайки назад. Наведох се да я взема. Под елхата имаше още стърготини. Когато вдигнах фигурката, сърцето ми се сви. Под очите, точно по средата на лицето, имаше още една кухина. Трети отвор, гладък, тъмен, дълбок. Уста? Опитах се да си спомня ясно лицето й от вчера. Очите ги виждах отчетливо в съзнанието си. Но устата? Нямаше уста. Беше гладко. Нали? Колкото повече се напрягах да си спомня, толкова по-несигурен ставах. Балкан изръмжа тихо, без да откъсва поглед от фигурката. Не знаех дали нещо в нея се е променило. Или паметта ми започваше да ме изневерява. Тази нощ си легнах замислен и странно подтиснат. На сутринта ме събуди писък. В хола синът ми стоеше вцепенен. Пред него Балкан лежеше настрани, трепереше, а от носа и ушите му течеше тъмна гъста течност. Беше жив, но едва. На пода към стълбите водеше тъмна лъскава следа, сякаш нещо се беше влачило по земята. "Има ли някой горе?" извиках. В отговор си чу сух, дрезгав смях. Смях като на много, много стар човек. Странно, дъщеря ми трябваше да е сама там. Хукнах нагоре да проверя. Влязох в стаята й. И фигурката беше там. Но вече не беше фигурка. Тялото й беше пораснало, издължено и пригърбено. Ръцете дълги като сухи клонки. А там, където не знаех дали имало уста, заеше широка цепнатина, пълна с дребни, остри, дървени зъби. Беше надвесена над дъщеря ми. Изкрещях и се хвърлих напред. Съществото се позна по стената и по тавана с неестествено леко движение. Замахнах да го ударя, но сякаш ударих каменна стена. В отговор то ме блъсна с една от гадните си криви ръце и аз полетях надолу по стълбите. Свестих се в хола. Елена държеше сина ни, а очите й бяха впити в мен. "Къде е Мария?" Погледнах към стълбите. Тишината горе беше по-страшна от всеки шум. "Трябва да тръгваме", казах. "Сега!" "Без нея", прошепна жена ми. В този миг разбрах,
че няма правилно решение, но въпреки това трябваше да реша, и то бързо. Реших да спася първо жена ми и синът ми, защото за дъщеря ми можеше да е вече късно. Ще се върна за нея, казах. Първо трябва да ви завида на сигурно място. Навън бурята се усилваше. С всяка крачка в снега усещах как я изоставям, как се превръщам в човек, когато ще мразя до края на живота си. Оставих жена си и сина ни в съседната колиба на безопасно място и тръгнах към къщата. Тя ме посрещна с естествена тишина. Елхата светеше. На върха й нямаше нищо. Тате! Чу се отгоре. Стаята миришеше на сурово дърво. Мария стоеше пред мен. Не беше завързана. Не беше държана на сила. Просто стоеше там, сякаш доброволно. Въгъла на стаята нещо се раздвижи. Подаде се ръка. После още една. Оживялата фигурка. Крива, зловеща, страшна. Закъсня, каза съществото. Подът зад мен изкърца. Обърнах се и видях колибата, в която се криеха Елена и синът ми. Съществото знаеше къде са. Ако направиш още една крачка, каза то, ще започна от тях. Виковите им ще отекват из цялата гора. Сърцето ми спря. Не можеш, изрекох. Първо трябва да минеш през мен. Мога, отвърна то, ако не ме оставиш да я взема доброволно. Мария потрепери. Пръстите й се свиха. Ти вече избяга и я изостави, продължи гласът. Просто трябва да го направиш пак. Никога повече няма да я изоставя. Можеш да ме убиеш, но не и да ме не караш, да ти я оставя без бой. Приближих се до дъщеря ми. Веднага ме върхлетя ужасна болка. По цялото ми тяло сякаш се забиха трески. Хиляди. Съществото изръмжа, но сякаш не от ярост, а от усилие. Ако не ми я дадеш, каза то, ще ги убия. Всички. Бавно. Пред теб. Коленете ми омекнаха. Точно тогава разбрах нещо ужасно. То не блафираше. Погледнах Мария. Очите й бяха празни, но тялото й трепереше. Пусни ме, тати, прошепна тя. Истински, оплашено. И това почти ме сломи. Почти. Притиснах я до себе си. Тогава започни от мен, казах. Стаята замръзна. Какво? Изрече гласът. За първи път несигурно. Ако ще умира някой, повторих, ще съм аз. Болката стана непоносима. Усетих как кожата ми се раздира от хиляди рани. Как нещо невидимо ме дере като със шкурка. Въпреки това не я пуснах. Напротив, притиснах я по-силно към мен, да я защитя, да я пазя. Докато мога. Мария извика. Истински, детски, от дъното на душата си. Съществото изрева. Стената до нас се разцепи, сякаш ударена от невидим гръм. Нещо се откъсна с трясък. Паднахме. Мария плачеше, жива, топла. Фигурката лежеше до нас, напукана, празна. Нямаше вече живот в нея. Само дърво. Не знам дали го победих завинаги. Знам само, че то не можа да завърши започнатото. Защото нямаше как да го вземе на сила. Трябваше да му бъде дадено. Доброволно. Мисля, че то не искаше детето ми. Искаше момента, в който родителят егоистично би избрал себе си. Искаше да потвърди, че злото може да надделее, дори над любовта. Не успя и това го прикърши.